Как мина днес? Плени ли флага? Той ще успее! Не успя. Майк е слабак! Ям, лъквай. Татко и дядо не си говорят, а мама иска да ги издобри. Дядо е част от семейството, затова няма да се откажем, нали? Скот, отиваме на Луната! Страхотно, ще ни обучават ветерани! А уж нямало динозаври! Знам един старец, който ще откаже. Дядо е щял да лети в последната мисия до Луната, но не успял. Искам пак да сме всички заедно. Направи нещо! Нищо не съм пипал! Този януари. Успя да ги събереш след цяла вечност. Да! Знам, че е лудост, но мога да се скрия в ракетата и да полетя до Луната! Пич, Луната е натам! Заклещих се! Вървете без мен! Жертвам се за мисията! Благодаря ти! Почакайте! За да се промъкнеш, трябва да стигнеш платформата. Какво правите тук? Кой е там? Синът и гаджето. Какво? Тя не ми е гадже! Не, аз нямам гадже! Супер! Двигателите работят? Деца, какво сте направили? Приключението започва след 3, 2, 1. Хайде, деца, имаме мисия. Покори Луната. Само приятели, а? 29 януари на 3D в кината.